Продължавам с информация за инцидент. Голям пожар избухна тази нощ в Русе. Унищожени са складове и производствени помещения, автосервис и дърводелски цех. Борбата за овладяване на огъня е продължила повече от 3 часа. За щастие няма пострадали хора. Вижте репортаж. Пожарът е избухнал около 22 часа в складове в близост до товарна гара. Огънят най-вероятно е тръгнал от дърводелски цех и е обхванал съседния автосервис, след което се е прехвърлил върху помещения за пластмасови изделия. Очевидци са чули взривове. Тук има сервис вътре. Има сервис и са гръмнали колите. Има пожарникари, има хора, които ще ви кажат. Разбирате ли, те не знаят в момента. Всички сме извикани на... Да, на пожар сме извикани, точно. Буквално на пожар сме извикани. Районът незабавно бе отцепен от полицията. Пожарната изпрати 6 екипа за борба с огъня. На мястото пристигна и областният управител на Русе. Пожар е овладян. Работа ще имаме още. Докато има пламъчно горение, ние ще бъдем тук. Поисках един автомобил с по-голямо количество вода, с 9 тона цистерна от колегите от Разград. Вярвам, че службите за пожарна безопасност ще се справят. Всичко е овладяно, няма проблем сега. Проблема е за собственика на склада. Складовата територия има десетки наематели. Хората бяха притеснени и изнервени от случилото се. Аз работя тук, аз съм също съпричастен на тази работа, защото ще остава без работа след това нещо. Причините за инцидента те първо ще се изясняват.